Знаете за драмата ми с тази раница от мола, която просто е в пократително състояние след 3 месеца носене и не съм я претоварвала. Отпред даже липсват букви на логото. Казвам, че според мен е фейк, но не искам да споменавам магазин, за да не си навлека на приятности. Все пак си купих нова от друг магазин. И страшно много ми харесва. Също така е с по-дебели дръжки. Този път се надявам да издържи по-дълго от 3 месеца, тъй като аз противно на очакванията мразя да ходя по магазините и предпочитам като си взема нещо да ми издържи по-дълго време. Тази си я взех от магазина на Nine West, които са си отворили в The Mall. Не е реклама. Купих си я и беше намалена за мое щастие. Сега започваме, като не е много подредено, защото просто отскоро съм си я напълнила. И да, примерно несесера ми за гримовете в момента се пере в пералнята. Той е плътнен, така че него няма. Носа си шапка. Шапка си носа винаги, да не ми е студено навън. Да не попадаме в неприятни ситуации, защото съм много зиморничева и не мерси. Така че винаги някаква шапчица. Слушалките. Без слушалки не излизам, просто не понасям уличния шум. Ето ми, което е кожено и обожавам. Взимам си го от един сайт за втори път в различен цвят, защото издържа сигурно 5-6 години хора. Няколко неща, които по принцип седят в несесера ми, който в момента се пере, но този тинт на NYX, любимия ми гланц на Catrice и абсолютния ми фаворит на Golden Rose. Без това, молив, не мога да живея. Гелче за вежди. Хора, обезболяващо за всеки случай. Аз явно имам аптека в чантата, ластик и 2 шнолки, както и понякога ми приушава, така че нещо да си имам. Нося си и ето такова нещо от Тему го взех, в което си наливам любим парфюм и си пръскам през деня. И последно, мокри и сухи кътчи, задължително за всеки случай. Това е за сега. Гледам да не я предполагам да не взема да я скъсам и да кажете, че в мен е вината.